Не те гоня. Ах ти, виж го как иска да го гона си. Боби! Ето, вземи. Който вземи. Мама! Какво, мамо? Какво е това? Чешмичка ли, мамо? Не. Тече ли, мамо, там вода? Мама. Да, мамо. Айде ми и ръчичките. Браво на Боби. И не може? Миги така. Ще го бутнеш? Ще падне, не го пипай, остави го.